Здравейте! Днес ще гледаме на нещо не чак толкова конвенционално. Както виждате, подготвила съм тарото ми на Брюгел, което вече съм използвала доста пъти. Ще гледаме на Наталия. Тя е наскоро мъжена и иска да знае дали ще има дете скоро с нейния съпруг, който можем да наречем Мартин, например. Ще използваме една от стандартните гледанки за задаване на въпрос. А след това ще приложим и келтския кръст, за да видим как се движат нещата като цяло, като настояща ситуация. Така разцепваме добре картите, както обикновено. Цепим, мислейки за въпроса. И след това ще подредя моята любима подкова в случай на задаване на въпрос. Гледаме маркиращата карта отдолу. Падна ни се четворка чаши, тъй като тази карта по принцип се свързва с разногласия. Това, което аз бих тълкувала, е, че този проблем води до известни търкания в семейството и притеснения. Не е нещо сериозно обаче. Така. Ще обръщам картите две по две. Първата карта е за нея самата. Виждаме, падна се кулата, което означава, че тя в момента или има доста сериозни проблеми, или просто е в процес на една такава голяма промяна в живота й, което някакси логично при сватба хората обикновено променят доста неща. Бих обвързала с това. Не е нещо негативно тази карта. Следващата е какво иска тя. Иска да се завърти колелото на съдбата. Падне се колелото, иска да има късмет. Може да се тълкува и детето като следваща стъпка. Как вижда нещата около себе си? Слънце. Тя е щастлива. То виждате колко е хубава тази карта. Какво пречи? Падна ни се страшният съд. Това може би е липса на изоставане на миналото. Може би нещо, което в миналото я дърпа назад. Или просто липса на справедливост. Т.е. да стане това, което би трябвало. Тя най-вероятно знае за какво става дума. Следващата карта е как останалите я виждат. Падна се императрицата. Т.е. те я виждат като една добра домакиня, подходяща за майка, много отговорна. Какво трябва да бъде направено? Падна ни се жрецът. Т.е. има неща, които трябва да научи или просто да бъде търпелива. Защото жрецът е човек, който се свързва с смирение и търпение. И какво ще дойде?
Падна ни с седмица пентакли, което се свързва с усилена работа, но също така се свързва и с просперитет и щастие. Нека все пак да изтеглим още няколко карти, за да бъде по-конкретно това, на което гледаме. Така, мисля, че с тази отидох малко по-надалеч, но ето имаме осмица пентакли, който също се свързва с работа и просперитет. Като цяло картата е много положителна и с търпение всичко се постига, както се казва. Последната карта, която изтеглих, не беше логически свързана. Просто има... При тарота има един момент, когато се теглят допълнителни карти, когато просто се усеща кога една карта излезе от логическа линия. В този момент трябва да спрете, защото ако... Това най-често се случва при хора, които искат да променят това, което им се е паднало. Например, в случая, ако на вас ви се падне по отношение на дадена връзка, например кулата, което е на раздяла, и вие искате да го промените, можете да теглите карти, реално докато не ви се паднат влюбените, като това няма да е в никакъв случай правилно тълкование. Теглят се една-две карти, докато все още има логическа връзка. След това просто няма смисъл. Обещах също да гледаме и на Келтски кръст, така че сега ще събера картите и ще ги размеся отново. Много хора се притесняват от това, когато гледат на себе си, че може да се наложи някакво такова желание да се падне определено нещо и да си го изтълкуваш както на теб ти угодно. Но ако се опитваш да видиш нещата както са, да не изопачаваш, би трябвало да е окей. Така, цепи отново, мислейки си за настоящата ситуация в случая. И подреждам Келтския кръст по начина, по който аз го подреждам. Има най-различни подредби, както вече съм казала. Ако предпочитате вашата подредба, можете спокойно да използвате. Няма някой, който да познава повече от друга. Долната карта в случая е тройка мечове, която по принцип се свързва с разбито сърце, но тъй като използваме тарото на Брюгел, трябва да се съобразяваме с него. В случая това означава премълчана болка. Тоест нещо, което много наранява Наталия, но тя мълчи. Така, двете карти за настоящата ситуация. Имаме Слънцето и Колелото. Тоест, щастие и процес на постоянна промяна. Това много интересно, как е това щастие с тази постоянна болка. Малко противоречиво. Какво пречи? Ето, падна ни се Кралица Пентакли. Може би е алчност или други хора около тях, които са алчни, или просто желание за по-голямо спестяване. Другата карта е седмица жезли, която в този случай се свързва с леки с скандали, с карвания. В семейството може и да са неясноти, може би има някакви такива дразги, които са свързани с пари в семейството. Изобщо тези неща са много противоречиви с щастието и бих казала, че Наталия е един странен човек. Как успява да бъде толкова щастлива на фона на всичко това, което се случва.
Но тъй като аз се познавам, знам, че това наистина е така, колкото е странно да изглежда. Ако беше за друг човек, може би не би го изтълкувал по този начин. Така, отгоре е картата за какво мисли тя. Осмица пентакли. Тя се стреми към към просперитет, към финансова стабилност, щастие. Пълно нормално. В миналото имаме десетка жезли, която тук по принцип е свързана с щастие, но се свързва при нормално тълкуване на Таро би се свързало с изтощение от всичко, което се прави, желание да спреш с всичко това и да започнеш на чисто. Мисля, че в този случай е по-удачно така да бъде тълкувана. В бъдещето това е събитие. Може да бъде някакво семейно празненство, може да бъде кръщене. В случай най-вероятно е семейно празненство. Така, следващите 4 карти. Най-долната е как другите хора виждат ситуацията. Деветка жезли. Те смятат, че всичко между тях е напълно окей и те са много щастливи заедно. Смятат, че са много отговорни един към друг, компенсират слабостите си. Ето вижте този човек как носи на гърба си клоуна, т.е. най-силния носи най-слабия на гърба си. По този начин цялата група от хора е много по-продуктивна. За нея самата. Тя се вижда като един добър родител. Падна ни си императорът. Тя е малко властна, но е много отговорна и обича да се грижи всичко да бъде наред около нея. Така. Следващата карта е какво трябва да бъде направено. Падна ни се четворка мечове. Мисля, че тук е ясно, знам дали виждате добре. Този човек с отсечените крака. Ето. Тази карта се свързва с блокиране и с почивка. В този случай просто тя трябва да забави малко темпото, да не се притеснява, че нещата не се развиват бързо, просто малко по-бавничко да го кара. Тук между другото един елемент, който не го бях забелязал. Сега виждате ли, ето тук има едно зайче. Това отново се свързва с идеята за бързо и бавно. Много интересно. Така, като имате карти с много детайли, каквото е Тарото на Бругел, и съвсем спокойно можете всеки ден да откривате нещо ново в тях. Така. И последната е какво ще се случи. Падна ни се магиосникът. Ето това е една комплексна карта, която аз не се наемам да тълкувам, без да си изтегля още карти. Добре, много добре. Така, падна ни се магиосникът, който се свърза с... Тъй като присъстват всички елементи, аз бих могла да го свържа и с хармония във всички отношения. И финансово, и като чувства, като работа и всичко. Втората карта, която ми се падна, е шестица жезли, която се свързва с усилена работа отново в този случай. Продоляване на проблеми. И след това ни се падна паш мечове, което е един предупреждение да се внимава. Може би спрямо всички тези проблеми, както и
крал жезли, който аз бих свързала с нейния съпруг, който е огнена зодия в случая. И така, картите са положителни като цяло, казва да не се прибързва, всичко ще се нареди с времето си и нещата ще си дойдат на място. За съжаление нямаше ясен отговор за дете в близко бъдеще. Може би то ще бъде в малко по-далечното такова. Както се казва, за всяко нещо ще му дойде времето. Благодаря ви много.